ако не издържи изпита. А другото, което искам да допълня, е, че през миналата година той пожела да се оттегли и все още не се е оттеглил, защото промениха закона от парламента, че има право да се оттегли, че може да предаде властта на сина си. Защо обаче продължава да е император? Той защо не може да се оттегли? Това за мен е доста непонятно, но пак чета и следя целият случай. Вие можете да го следите, защото го има и в интернет, и на YouTube, и на така нататък. Както знаете, те не работят, даже те никога нямат императора и неговите приближени, нямат пари, средства, всичко е от данъците на народа. Събира се, живеят в императорския дворец, който е скъп, прекрасен, с най-скъпата земя наоколо, само на броени метри е улица Гинза и най-скъпия ъгъл в света и така нататък. Той решава да се оттегли. И те не могат сега да разберат Конайчо, това е съвета, все едно Министерски съвет на императора, не могат да се спогодят и не могат да разберат какво става, като дойде неговия син на власт, автоматично става император с необходимата прислуга. Някой, който да чисти градината, друг конете, трети да готви и прочие. Но какво става с сегашния император? Такъв прецедент те не са имали. Кой ще го обслужва него? Ами аз мога да ви кажа, че ще се намерят 1 милион доброволци, които да го обслужват. Но не може. Трябва да се разбере кой ще го обслужва и срещу какво заплащане. Добре, но това заплащане откъде ще дойде, защото това са пари от народа, от данъци. И как така ние ще плащаме на двама души? Един път на сина му, пък един път и на бащата. И този казус е една въпросителна и продължава да се решава и не може да бъде решен. Този човек къде ще живее? Императорът. Оттеглил се вече, той не е император. Ама на 80 няколко години кой ще го обслужва? С какви средства? Той никога не е имал пари, кредитни карти да плаща. Всичко се решава от Конайчо, има си програма за 2-5 години напред. Той ги следва, заедно с неговата прекрасна съпруга Мичикоса и така нататък. И ето този въпрос съществува и се бистри, и се беседва, защото става въпрос за данъците на народа. И какви данъци и какво толкова ще похарчи той 84 годишен човек, така и не мога да разбера аз. Викам, добре, аз ще му плата този данък, само викам там, оттеглете го след като не иска. Не може. И той продължава, въпреки че 2014 година за първи път продума, че иска да се оттегли от престола си, продължава да е император на Япония. Благодаря ви.